тук съм да ви кажа нещо, което самата аз имам нужда да чуя. И то е клишето, че след всяка буря идва слънце. Та защо ви го казвам това? Напоследък живота ми е ето така. Нищо от това, което искам, не се получава. Например, в момента съм в процес на смяна на мебели в къщи, поръчах си гардероб, той е страхотен, страшно много ме радва. И си взех след това бюро от същата серия, в същия цвят, от същия магазин. Беше при вечера и го сравнихме с гардероба и ни се стори окей. Но след като го сглобихме цялото, се оказа, че е по-светъл дъб. И 2 дни не можах даже да спа, толкова бях ядосана, но обмислих вариантите да ми върнат парите. Окей, те ще ми ги върнат, обаче аз откъде ще намеря същия цвят бюро, който да е от друг магазин и да си отива с въпросния гардероб? От никъде. Така че нямах много варианти, освен да се опитам да приема ситуацията, тъй като не беше скандална. Просто имаше лека разлика. Преместих бюрото на друго място, декорирах го и наистина казвам ви, на дневна светлина в момента може би никой не може да види разликата. Заключението, до което исках да стигна, е, че трябва нещата, които са в нашия контрол, да ги променяме, а нещата, които не са в нашия контрол, да ги приемаме. И сега ще кажете, да, то е логично, що говориш такива неща, които всички знаем, но ние сме хора и понякога влизаме в един кръг от мисли, имаме нужда някой да ни го напомни, така че това е вашето напомняне и нека бъдем малко по-позитив, защото идва ретрограден Меркурий, в който аз не вярвах, ама нещо от сега има сътресение, така че let's go, нека преминем през ретроградния Меркурий, е така с усмивка на уста и стискам палци, всичко да е наред.